Общи съвети за начинаещи акваристи. Акваристиката е хоби, което изисква търпение и знания. Неправилен старт може да доведе до проблем с рибите и аквариума. Избор на аквариума. Аз препоръчвам поне 50 литра и по-големи аквариуми. Те са по-лесни за поддръжка. Избор на форма. Правоъгълните са най-удобни за оборудване и поддръжка. Подготовка преди пускане. Избор на подходящ грунт, пясък, добавяне на декорации и живи растения за по-добър баланс. Монтиране на филтър, нагревател и осветление. Наливане на вода и добавяне на препарат за премахване на хлора. Период за изчакване. Оставете аквариума да работи без риби поне 2 седмици, за да се развие азотния цикъл. Тестове за амоняк, нитрати и нитрити преди пускане на риби. Избор на риби. За начинаещи са подходящи групи неони, платимолинези, бета. Проверете дали си съвпадат. Някои риби са агресивни. Поддръжка и грижа. Смяна на 20-30% вода седмично. Хранене веднъж 2 пъти дневно, без прехранване, когато са малки. Когато са големи, веднъж. Редовно почистване на филтъра и проверка на параметрите на водата. Заключение. С търпение и грижи акваристиката може да бъде лесна и приятна. Започва с малко риби и постепенно усъвършенства знанията си.